В клипчето ще ви представим следващите 4 манастира от югоизточна Софийска Мала Света гора, а именно Равнополски манастир Свети 40 мъченици, Долнолозенски манастир Свети Петър и Павел, Лозенски манастир Свети Димитър и Лозенски манастир Свети Спас. Равнополският манастир Свети 40 мъченици е разположен в непосредствена близост до село Равно поле, община Елин Пелин, на около 20 км от центъра на София. С лек автомобил е най-удобният начин, като пътуването от София отнема около 30 минути. Качвате се на магистрала Тракия в посока Пловдив, следете за отбивката за Сравно поле и Зверила, тя е веднага след детелината на околовръстния път. След като влезете в селото, карайте по главния път. Манастирът се намира в южния край на селото, близо до голф игрището Света София. Има указателни табели. С градски транспорт взема се автобус номер 8, тръгва от автостанция Изток, град София, и стига до центъра на село Равно поле. От спирката в центъра ще трябва да повървите пеша около 20 минути до манастира. Последният участък около километър и половина е черен път. Пътят е напълно проходим за обикновени леки автомобили, не ви трябва 4x4, но е прашен през лятото и може да бъде кален след обилни дъждове. Кара се бавно, тъй като има неравности, но няма огромни дупки, които да спрат стандартна кола, ако не искате да мъчите колата си по черния път. Някои хора паркират в края на асфалта, близо до голф комплекса, и изминават остатъка пеша. Разходката е приятна и равна, без изкачвания. Обителта представлява комплекс от еднокорабна с камбанария над входа черква, малка постройка, магерница, летен навес за тържества и чешма в двора. Манастира има ограда, в която и извън нея има 20 на големи иглолистни и много други дървета и храсти, образувайки зелен остров в полето. Според някои изследователи манастирът е основан през 13 век, няма сведения каква е била съдбата му през вековете, възобновен е през 20 век. Светите 40 мъченици са 40 римски войници от арменската кохорта в град Севастия в Малка Армения, днес град Сеивас, принадлежаща към 12 легион, които след жестоки мъчения загиват за своята вяра в Христос през 320 година. Те пострадват за това, че отказват да участват в групово поклонение на езическите богове, към което пълководец Лициний задължава войниците си. След поредица от разни изпитания, в които доказват непреклонността си в изповядването на християнството, 40-те войници са оставени да замръзнат в леденото езеро до Севастия. Манастирът е периодично действащ, с храмов празник на 9 март, препоръчва се манастира да се посети през почивни дни, когато е отворена църквата. Манастирът е малък, но е на удобно място, разположен сред природата, далече от шумните компании. Станало е вече традиция, на празници хората да се събират за всеобща молитва за здраве, богата реколта и добро бъдеще. Носи се мирис на благия курбан и на прясно опечени кръгли хлябове. В задната част на манастира има едно вековно и дебело дърво. Долнолозенският манастир, Свети апостоли Петър и Павел, е разположен в землището на село Лозен, София, по линията на автобус 7 и маршрутка Елин Пелин Равно поле София. Спирката на автобус номер 7 е в непосредствена близост до манастира. Ако пътувате с кола, трябва да излезете на магистрала Тракия в посока Пловдив, на разклона за Слозен да завиете надясно и веднага наляво в посока Равно поле, минавате под магистралата и на 300 метра от нея стигате до манастира. Пред манастира има просторен паркинг. Манастирът е съществувал още през 10 век, но тогава той е бил мъжки с голям братство, около 40 монаси. В края на 14 век, когато България е нападната от османските войски, той процъфтявал в духовно и материално отношение.
Местността по това време е била покрита с гъста гора и тя е скривала обителта от всички страни. Минаващите по пътя от Константинопол за тогавашна София, там, където сега минава магистрала Тракия, османски войски не виждали обителта и това я запазило за известно време. Но веднъж, когато братята биели клепалото и камбаните за вечерната богослужба, в близост минавали турци и чули звъна. Манастира бил нападнат и разрушен, а всички монаси били избити без изключение. Християните от село Лозен решили да запазят паметта за манастирските празници и в течение на повече от 500 години празника на светите апостоли бил помнен и почитан от поколение след поколение. Хората помнели коя е земята, принадлежаща на манастира и никога не я ползвали за земеделие. През 1988 година с усилията на отец Иван Динков и на много усърдни християни от селото по основите на Стария Параклис е построена малка църква. В началото на 1993 година по благословението на патриарх Максим в манастира идва на послушание монахиня Вероника Колева. Тогава в манастира няма никакви други сгради освен църквата, последователно се построяват жилищна и стопанска сграда. През 2008 година е осветена новата църква в осъвременен византийски стил. Вътрешността църквата е с множество прекрасни икони и мощи на свети свещеномъченик Харалампий за поклонение. Централният олтар е изпълнен в старите дърворезбарски традиции. Предвижда се църквата да се изографиса в недалечно бъдеще. Светите апостоли Петър и Павел са наречени първовърховни за това, защото най-много са се потрудили при поставяне основите на християнството. Дарена икона на Архангел Михаил. Централният храм е с впечатляваща архитектура. Лозенският манастир, Свети Спас, или Възнесение Господне, е български манастир, част от Софийската Мала Света гора. Разположен е на 5 км югоизточно от софийското село Долни Лозен, днес източната част на село Лозен, дълбоко в недрата на Лозенската планина под връх Половрак, върху естествена тераса с прекрасен изглед към по-голямата част от Софийското поле. Достига се до него пеша за около час по екопътека, а с кола по относително добър черен път за около 15 минути. Екопътека се намира на края на село Долни Лозен, малко след последната спирка на автобус номер 7. Преди началото на екопътеката има обширно площадче, което се използва за паркинг и може да побере доста коли. За ориентир, площадчето е пред Национален учебен център на Български червен кръст. Манастирът е основан през 13 век. Към края на 14 век, когато Орвичката крепост, Средец, а с това и цялата Софийска област падат под ятъгана на османското нашествие, манастирът е разрушен. През 17 век е отново възроден и тук са се помещавали книжовна и калиграфска школа. В 1737 година манастира става център на въстанието на архиереите в Софийско и Самоковско. След участието на неговите монаси във въстанието манастира, Свети Спас, за пореден път е разрушен от турците. През 1821 година манастирът е възобновен отново върху старите си основи. Изградена е едноапсидна, еднокорабна манастирска църква, Световъзнесение Господне. Трите големи купола, които били изградени върху старата цилиндрична постройка от майстора Цвятко Тодоров от радомирското село Жабляно и стоят до днес непокътнати, са били нещо твърде необичайно за тогавашната архитектура по нашите земи. На реставрирания и отново поставен в църквата стар олтар могат да се видят възстановените оригинални икони от периода 1850-1890 година.
През 1869 година самоковският живописец Никола Иванов Образописов с помощниците си Христаки Захариев Зографски и Димитър Христов Дупничанина изографисват за втори път църквата и трите купола. Интересен факт, свързан с стенописите е, че никъде другаде в Софийско не са изобразени в един храм толкова много български светци и исторически личности. Наред с евангелските сцени Никола Образописов изрисува и образите на светиите Кирил и Методий, Михаил Войн, епископ Марко, Иван Рилски, Евтимий Търновски, Онофрий Габровски, Константин Софийски и на свързаните с живота на българите Света Петка и Света Неделя. Според преданията на местните хора манастирът Свети Спас е бил средище на национално-освободителното движение, като в него е отсядал дори и Васил Левски. Около освобождението към него е било изградено училище с няколко големи стаи и отделно помещение за учителя. До 1900 година манастирът е бил мъжки, а след това се преобразува в женски. Мястото е много красиво и си заслужава да се види. Манастирът е отворен всеки ден от 9 часа до 17 часа и 30 минути. От тук може да продължите към връх Половрак, като хванете пътеката вдясно пред поляната. Времетраенето от манастира до върха е около час. До Горнолозенски манастир, Свети Димитър, се стига с кола, пътува се от София към село Лозен. Храмът се намира в началото на Горни Лозен, точно на първия по-голям завой, който води към тази част на селото. Има съвсем скромна табела, която лесно може да бъде пропусната, ако шофирате бързо. Оглеждайте се вдясно от пътя. С градски транспорт можете да използвате автобус номер 5, който тръгва от автостанция Гео Милев, София. Трябва да слезете на някоя от спирките в началото на Горни Лозен и да се поразходите малко пеша или да попитате местните за точната пряка. Манастирът е отворен лятно време понеделник до събота от 8 часа до 18 часа и 30 минути. Неделя от 13 часа и 30 минути до 18 часа и 30 минути. Зимно време от 8 часа до 17 часа. Неделя от 13 часа и 30 минути до 17 часа. Пред входа на манастира има малък паркинг. Манастирът е малък, но е прекрасен. Стопанисван е с много любов. Няма точни исторически данни за първоначалното построяване на манастира, за съжаление. Сегашният манастир във вида, в който съществува, е построен през 1932 година от родолюбивия християнин Алексо Къшов от селото. Алексо и неговото семейство дълги години се грижат и поддържат със средства църковния имот. През 2012 година църквата е обновена отново с дарения на миряни и официално осветена от негово светейшество патриарх Максим и Софийския митрополит. Църквата блести с изографисаните стени, с ярки цветове, осветени от полюлеите. Въпреки скромния си размер, църквата е успяла да приюти по стените и таваните си забележително много образи на светци, в цял ръст, само лица, в фигурални композиции и изографисан целият таван и ярковото пространство над стените. Свети Димитър Солунски е светец, пострадал в името на вярата в началото на IV век по време на гоненията на християните. Той бил римски проконсул, но открито проповядвал християнството. Той успял да обърне във вярата много езичници, а след това мъжествено приел мъченическия венец. Светият живял в гръцкия град Солун,
но се ползва с особено почитание във всички славянски народи. В манастирът всичко е миниатюрно, но е поддържано изрядно и чисто. Уважаеми зрители, с настоящата серия приключвам обемния проект, с който за първи път визионално и обобщено се представят манастирите на Софийска Мала Света гора. Въпреки малкия брой гледания проявих упоритост, настойчивост и в 9 последователни серии ви показах 37 манастира. Насочих се към този проект, понеже едно от големите богатства на България са уникалните български манастири. Те заслужават да бъдат посетени, дори да не сте вярващи. Манастирите в Софийската Света гора се превръщат в огнища на народностния дух и култура, в истински книжовни и социални центрове. Те са интересни като архитектура и исторически свързани с редица събития в българската история. В повечето случаи са разположени сред прекрасна природа допира, с която носи наслада. Около възстановените манастири постепенно се основават населените места, които днес са част от София. Благодаря за вниманието и до нови срещи!